Тези ритми не могат да оставят никого равнодушен. Навсякъде по света тези танцори предизвикват буря от ръкопляскания. Дръж се, земио! Началото е в далечната 1953 година. В експлоатация се пуска първият металургичен завод в България. Група млади работници, събрани от любовта към българските народни песни и танци, решават да създадат свой фолклорен състав. Както всяко начало, и това е съпроводено с трудности, но нищо не е в състояние да спре големия ентусиазъм на самодейците. Така се ражда фолклорен ансамбъл Граово. Негов пръв ръководител и хореограф е Трифон Тинков. От 1953 до 1980 година той е неразривно свързан с творческото израстване и големите успехи на състава. Като хореографи с ансамбъл Граово са работили Васил Надов и Васил Радев, а от 1984 година до сега творческата му биография се пише под ръководството на главния художествен ръководител Александър Нецов. В годините през школите на ансамбъл Граово са преминали хиляди млади хора. Няколко поколения носят и предават любовта към българския фолклор и днес техните деца и внуци огласят репетиционните зали и концертните подиуми. Над 250 са участниците танцори и певци във формациите на фолклорен ансамбъл Граово. Най-малките влизат в състава едва 8 годишни в подготвителните групи. После преминават в детския концертен състав, в средношколския концертен състав и в представителния танцов състав. Към ансамбъла има подготвителна и концертна певческа формация и народен оркестър.
60-годишната си история Ансамбъл Граово е участвал в много национални и международни фестивали, печелил е престижни награди. Носител е на 6 златни и 1 сребърен медал от републикански фестивали. На 4-я републикански фестивал през 1978 година е удостоен с титлата «Представителен» и така е признат за един от водещите колективи в страната. Това му дава правото да представя България на международни сцени. От 1985 година до днес фолклорен ансамбъл Граово е участвал в близо 50 международни изяви. Великолепната хореография и прекрасното изпълнение, съчетани с пъстрото разнообразие в костюмите, са очаровали публиката в Тунис, Унгария, Гърция, Холандия, Германия, Белгия, Франция, Сърбия, Турция, Италия, Словения. Сред множеството златни медали, отличия, купи, дипломи и награди, спечелени от всички тези участия, специално място заема голямата награда от Международната олимпиада по фолклор в град Агридженто, Италия. До 2001 година това е третият български ансамбъл след професионалните ансамбли Найден Киров от Русе и Тракия от Пловдив, удостоен с престижното отличие. Ансамбъл Граово е носител на орден Кирил и Методий втора степен. богатата си разнообразна програма, ансамбъл Граово включва музика, песни, танци от всички фолклорни области на България. Темпераментните танци от Граово, характерните костюми, разнообразните ритми правят концертите неповторимо изживяване както за самодейците, така и за публиката. Това е ансамбъл с неповторим облик и очарование, спечелил много приятели в страната и чужбина. След 60 години път, устремен нагоре,
Днес историята на ансамбъл Граово продължава да се пише. В него вече танцуват с майсторство и любов децата и внуците на неговите основатели. И те са готови да продължат с ентусиазма на родителите си, за да съхранят ансамбъла за своите деца. Ами да започнем, може би, с честит юбилей. Полага се. Благодаря ви. Чудесен. Наистина се полага. И той е юбилей на всички участници в този ансамбъл. А те са хиляди. И чудесен концерт направихте? Постарахме се, доста труд хвърлихме и съвсем нормално е. При толкова много труд беше съвсем резонно да се получи този хубав концерт. Заслугата на всички деца. Веднъж на 60 години ли си прави такова нещо или по-често правите? Не. Не се прави много често. Всъщност 50 годишната отпразнувахме и от тогава започна това желание да възпроизведем историята назад, да поканим ветерани, които доста години са спрели активно се занимават с творческата дейност на ансамбъла. Те се чувстват много поласкани и много така активно се включват в този реп. Ние работихме повече от 3 месеца с тях, разбира се, с всички формации на ансамбъла и беше много хубав, беше много усърден труд.
най-маничките до всъщност колко бях? Имаше наистина хора, които са от началото на състава там. Да, имаше начало 76 годишен беше Ръжков. Той е емблемата на ансамбъла от създаването на ансамбъл 53-та година и едно детенце, което беше 6 годишно. 5 годишно имаше момченце от най-малките, които участваше. Това е палитрата, това е амплитудата на ансамбъл от 5 до 75. Хубаво е, красиво е. Колко хора са минали, може би десетки хиляди през тези години. Аз съм от 30 години работя в ансамбъла. Факт е, че вече внуци на мои танцори танцуват вече при нас. Значи 3-4 поколения вече се извъртат. И продължават. И слава Богу, че продължават. Обясняваш ли си този интерес? Опитвам се да си дам обяснение, не зная. Куриозното е, че когато бяхме галеници на съдбата, имаше период, в който това беше и държавна политика, нашето изкуство, както спорта, къде ли не бяхме всички с протекцията на държавата, на предприятията, които ни поддържаха, спонсорираха, и тогава нямаше такъв бум. И аз винаги се чуда как беше. Имахме културен дом, имахме сцена, в която работихме, имахме плодителни лагери, които ни се поемаха от държавата, имахме турнета, които се поемаха финансово. И въпреки всичко нямаше този голям наплив, който сега наблюдавам последните 5-10 години. Има някаква разлика в възприятията, когато се качим на сцена в чужбина, някакси, макар че се вече се забелязва и при нас, някакси публиката е по-възпитана. Някакси, може би защото сме атракция, може би защото нашата публика знае в детайли цялата тази наша работа, може би не сме толкова интересни, понеже за щяло и нещало ние сме пред тях, докато в чужбина първо те се впечатляват от нашите костюми с изключителната бродерия, с изключителните багри, впечатляват се от инструментариума, от музиката, от мелодиите, от ритмите ни и разбира се от бързината и същността на танцуването и може би там факта на нашето появяване за тях първоначално е изненада, след това някакси много бързо преминава нашето участие като лента през главата им и в един момент остават без дъх и може би реакцията им е малко по-естествена, по-изненадана, по-истинска. При нас българите малко сме пренаситени от тази наша действителност. Ние просто няма повод, в който ние да не участваме и не само ние, подобни нас състави и може би българин малко или много вече е свикнал с всичките тези неща. Факт е, че, например, всеки един състав си има свой облик, всеки един състав си има свой костюм, свое звучение. И когато и да се покаже, това е между другото много трудно при нас самодейните състави, защото първо малко трудно
сменяме репертуара, а пък какъвто и репертуар да сменим, облечени всички в едни и същи костюми, защото ние нямаме тази материална възможност да правим всеки танц, да облечем в нов костюм, в нови баги, както примерно едни професионални състави. И каквото и да направим, облечено в същата дреха, старата дреха, някакси идентичността ни се губи, новото се губи в цялата тази история и това е трудното при нас, понеже постави въпроса често ли правим такива големи концерти. Не, защото нямаме тази възможност. Вече 2 години подготвяме новите неща, които не бях ги пускал на сцената, точно умишлено, защото държах да бъде на този юбилейен концерт, защото искаше ми се да покажем нещо ново, нещо за нашата публика и това беше хубав повод за това нещо, защото точно това казвам, нямаме физическата и материалната и всякаква възможност да го правим всяка година. И може би пък и малко хитрост, публиката трябва да бъде малко гладна за нашите концерти и затова се получи такова взаимодействие между публика, между сцената и артиста. Наистина имате стойностни, важни, ценни награди? Имаме, да. Спомням си, 2001 година отидахме съвсем неподготвени, ние не знаехме къде отиваме, просто ни поведаха в Сицилия на един фестивал, оказа се един световен фестивал на световното фолклорно изкуство. Ние там го разбрахме, което малко ни шокира и аз не знае как се получи, но ние спечелихме голямата награда. Съвсем изненадани, защото не сме се готвили целенасочено, а може би това беше по-хубаво, някак си не прогоряхме в битката, той беше с конкурсен характер, който ние не знаехме. По принцип... Извинявай, само доколкото знам тази награда, само 2 професионални български състава са получавали преди вас, нали така? Да, това са ансамбъл Тракия и ансамбъл Пирин и още един самодейен, който е изключителен състав, Найден Киров Руси. Това са. Но ние като бяхме учили 2001, от 76-та година български състав не беше получавал. Ние това го разбрахме в последствие, не знаехме това нещо и може би по-добре стана, че не го знаехме, защото щеше да ни натовари психически отговорността. А така се получи много неприятно. Ние играехме без да знаем какви са условията и как и всъщност се оказа, че сме добре. Спечелихте голямо. Спечелихме, да, голямата награда, един световен фестивал. Другия пак така. И то може би така се получава и по-добре. Отиваме в Босна преди няколко години, преди 3 години беше, на един фестивал Златен дукат. Знаехме, че е конкурсен характер, но аз отидах с втората група, младежкия състав на ансамбъл, защото в същата година ансамбъла пътуваше в Франция и реших просто да участвам. Нямах никакви амбиции, знаех, че тогава вече аз знаех, но децата нищо не им казах, че ние участваме така извън класирането, защото наистина имаше много хубави състави, много качествени и нямахме претенции. За мен беше важно тия деца да имат излъз на една хубава сцена, в една хубава спортна зала, с изключителна публика, с живо предаване по националната телевизия
на Република Сръбска, той е в Баня Лука беше този фестивал и изведнъж ансамбъл Гралово спечели пак първата награда. За мен беше изненада, определено бях изненадан. Приятно, разбира се. Колко смяташ, че фолклора такъв, какъвто го знаем от преди столетия, такъв какъвто сме го наследили и продължаваме да го пазим, можем да си позволим да творим върху него в условията на съвременната ни култура? Аз съм от по-старата школа и съм за съхраняването на фолклора, но разбирам, че фолклора трябва да се развие. Фолклора това е изкуство, това е науката на народа и естествено, че ние живеем в съвсем други времена, ние имаме много повече познания, много по-бързи контакти осъществяваме вече с връстници и с приятели от цял свят. Не е оня затворен тип от социум, в който са живели нашите предци, когато се сътворява и този фолклор, на който ние сега се опитваме да запазим корените. И е съвсем естествено да се развива вече пречупено през признака на младите хора, но все пак не трябва и да се прекалява. Не трябва и, тук трябва човек да е много нати с основата и с историята, с фолклора, за да може да си позволи лукса да променя нещо. Кое според тебе прави школата на ансамбъл Гралово? И мисля, мога да кажа школата на Александър Нецов вече, това, което е. Защото има наистина много фолклорни ансамбли в страната, има много хора, които се занимават с това нещо, но школата на ансамбъл Гралово е позната. Няма школа на Александър Нецов. Нека не се заблуждаваме. Школата е на ансамбъла. Труда е на всички хора. Тук, може би, ние се отличаваме с малко и може би тук си давам обяснение защо имам толкова деца желаещи. Не защото децата толкова желаят, по-скоро аз мисля, че родителите искат да накарат децата си да докоснат до работата ни, защото при нас се държи изключително много на дисциплината, на отговорността. И не всички, ние имаме случаи, аз си признавам, има много деца, които се отказват, не могат да издържат и на темпото, и на наложените норми. И трябва да ви кажа, в началото ми беше трудно, а сега наистина, ако говорим за школа, да, има я и тя си налага от само себе си вече правила, в които едно ново дете като влезе, то е длъжно да се съобразява вече с наложените. Аз тук почти нямам вече пръсти и работа, защото самия колектив, в който влезе новото дете, то вече има изградени навици, има изградени похвати в работата и то или приема и остава, или напуска. Има случаи, които напускат. Радвам се, че повечето от тях остават. Може би има един глад от работата на тези индивиди в една обща група. И може би това е обединяващото.